Извънредното положение в Италия се удължава до 3 май, това заяви премьера Джузепе Конте. От 14 април обаче някои магазини отново ще могат да заработят. Това са книжарници, магазини за канцеларски материали, както и такива за детски дрехи. Конте допълни, че според него ограничителните мерки работят и е рисковано да бъдат отменени. Припомняме ви, че извънредното положение в Италия бе обявено на 9 марта.